Ще хапиш колата. Колата ще хапиш. Ама къде иде? Колко си голям, чак не си можал да свлезеш вътре, не? Бе, твоята мама да има. Кака ти милката охранила? С грануло, сирене, това на... Там ще стоиш, няма да мърдаш. Там ще стоиш. Майка ти де, бе. Къде те е фанал капана толкова голям, че...